Не интро. Аз знам как да снимаш. Здравейте, хора! Това е Тук си се приятелчета. Абре! Чакай, че... Майка, че си харесвания! Аре, сприч! Оста, хора! Къде са тези харесвания? Ние днеска ще играем... Вече нямаме ли? Ще играем King's Road. Не, няма с ти побъгва. Аре, стой с майка ти! Ще правим предизвикателство. О, супер! Трябва да изпия една чашка. О, не, така има. Чакай, така можем да светим камерата. Не! Не! Спустя вижда всичко. Добре, ако ставате? Дойте с дръжки. Да. Не! Какво правиш? О, мъже! Чакай малко. Спира клиентия. Ай, дай се съсним къде пим. Вики, имаме ли харесване? Имахме само 4. Аз да правим клип с предизвикателство. Това правим? Пихме ръке. Опа, ние стали пияни! Наскари се от тука, бо! Аз съм пиян, тега си! Чакай. Ще седнем на леглото и тако. Ма то откъде чекаме? Там ще правим. Баба Ганка, идам баба! Чакай сега, мълчи, ще напиша Баба Ганка наркоманка. Давай, бах ти. Баба Ганка, наркоманка! Не, чакай, че... Ай, дай си звук! Хубаво да е Баба наркоманка. Ай, баква, давай, ти тя ще ни почне да ни коментира. Да пиши коментари. Не знаеш какви тъпи клипове правим, бе. О, ти си го прави, бе. Го прави секс. О, май гад. Аре, пускай ги. Чакай малко сега. Кис ми души. Майка си. Няма пускаме секс. Майка си. О, който за? Баба наркоманка. Аре, дай да го пуша, бе. Аз съм толкова. Даже няма боза. Чакай сега, въпай. Ай, пускайте го. Не, той е Леля Ганка. Казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. Бъркам буша, даже пия, тази вечер някой ще припия. Аз съм баба Супермен, правя фитнес всеки ден. Яка съм като терминатор, защото ползвам аз вибратора. Аз съм много еротична, маникюрка съм типична. Може да съм малко тъпа, ама цицките са ми за пъда. Ние си охранителка да стана. Служи си си стана. Вики, я го направим на тяло. Видях нас. Ето тежака, ама съм на страх. Не можем нямаме. Карам колело. Казва, че съм откачалка. Не може. Виж как се вижда, чакай малко в банята като се изкъпя. Вижда се те от тули, се вижда само да дълго докторче се напикавам. Пенсията ми е малка, зато и пътък си похалка. Чувствам се невероятно, защото пазаря безплатно. И аз отставя. И изтягаме с силно. Ако сме ви допадили, щом не са напили. Вики, аре пусни пак! Мами, пак! Видях нас някъде. Вики, пусни от началото. Как ще си видял нас, бе? Аз съм баба наркоманка. Абе, махайте седи връзка. Аре, хора, седни. Моля си тя! Моля да тя! Чуйте, хора! Хора, чуйте, аре, всички да сега! Аре, не спричи, бе! Знаеш къде си жава, бе! Вики, той може да се маха. Да, аре, махни го. Ще седнем всички на компютъра, както трябва, човек. Кой замухал тъж?
Mișcă că... Își dă, da, frate. Și? Mă pare! Are ce? Nici tu как спокойни хора ама да ни се виждат лицата мати. Чакай, байгай. О, Бе, карамба. Банка. Ай, сядай! Сядай! Ай, да някакво предискателство чуем. Ко прикача? Баба ти го! Аре, да! Прикачателство за Виктор правим! Май ги да Викторе, изпи ракия от твоята чаша. Чакай, това ще го качваш на YouTube. Майка ми човек, ако го види. Няма. Не, объркахме се. Това е чаша вода. Хванахте се. Драго, Аре, проваляш клипа! Аре, виж, узри този клип без псони, бе, махай се, разкарай се. Разкарай се, ако ми смислиш, чакай. Аре, разкарай се. Няма, ще седят при... Майка ми! Майка Той ми! прави глупости. Майка ми! Прави. Виж какво направи леглото. Закрай ба! Мама, за последен път ви оправя леглото. Сега ние ще го правим. Ари! Аре, бей! Какво правиш там, бе? Той спири! Аре, стига Не видя маската! Вижте то всички от камерата! Прави толкова. Мислих, че Креско. Ей, тя да ме удариш! Мам! Аре, сядайте! Стигате по стол, бе! Майна! Няма да псуваме! Стига тука! Изчезва нашата Маха! Но той гайка се няма. Ане, махай да! Няма да се въгда. Махай да, той ти без последното послание. Последно. Айде хора! Без сина, Вики, Вики. Чакай малко сега. Спри си малко. Сприч пипа. Викторе. Ама колко? Заглушавам. Не бе, служи го тук тъй бе. Колко гледания има? Ама още не съм го качил, че пък. Айде затваряйте вратата. Аре, затваряйте. Айде се махам. Аре хора, айде да ни псуваме такива глупости да правим. Не се прави такива видео. видео. Разказващото е бахти. Аре, побърчи да клипа. Ай, някаква игра да направим. Аре. Аре да направим бой, бе. Айде. Не бе, човек. Няма да... Бой! Не бе, хора. Не, не такива да играем на твоя конзола. Аре, хора. Мънки. Чакай. Спади се, хора. На страх. О, май гад. Мънки. Пази се. Хора, пазите се. Ай, после да си избираме клипа! Ей, гъвнало! Мамо, бричка. Изведнъж спри, изведнъж го спри. Дай маска! Майче. Гъше. Ама, айде да видите маска. Майка ти, папи. Ей, коли мама? Аре, махай ти
Камерата бе. Найде. А, Б, В, Г, Р голям, Л, Р голям, Б, Г. Сериозно, ще спрем да снимаме с вас. Позиция! Вич, няма да снимаме с вас, ако така ще правите. Не, лично е правила. Дите, сега опитваме се да снимаме. Ж, Р голям, В, Колкото и да е. Жу. Лайк се превръща в И, Б, А, риба, В, Р голям, Л, К, вълк. Правя много сърце. Дай я смука. Дай. Чупите ли го? Да. Що е? Ей, тези ти. Ай, аз ще играя на гитара. Ай, аз ще пиша. Развалена е. Развалил се, вчера го взях. Жива. Ей, Тайко! Майка. Попозни. Който е? Ти ще е топ. Майка му. Чакай малко. Аз снимам клип. Абе, ей! Аз снимам клип. Ти я забуд. Давай, вън! Хората искат смях. Да, да правим смешни неща. Не е хубаво. Чакай, не е хубаво. Да правим нещо хубаво. Да правим нещо хубаво. Да могат да... Падай! Смешно. Падай там. Майка си се що ще будеш. Айде да спустим някой случай да гледаме. Времчета, ти беше края на клипа. Чакай, всички да се съберем. Кликнете. Не се виждаме. Чакай, не се виждаше, ламп малко не съм. Не се вижда. Къде съм аз? Къде съм аз, майка? Чакайте, аз не съм готова. Абе, права малко насам. Ниче. Ко става, бате? Ари край. Чакай да се покая Криско. Чао.